Решили сме да направим инвестиция и разбира се търсим най-доброто за парите си. Особено когато става дума за здраве и дългосрочен проект. Какво правим в такива случаи? Срещаме се с професионалисти, търсим тяхното мнение, препоръки. Търсим също така препоръки от своите приятели. Не пропускаме да погледнем и в интернет. Цялото това проучване отнема усилия и време, а понякога е и въпрос на доверие, за да стигнем до най-добрия избор. Аз съм Марина. От 7 години съм ползвател на японския ионизатор Enagic за производство на канген вода и още 4 вида вода. И най-вероятно вие вече сте се насочили точно към ионизатор Enagic, но се питате кой е най-подходящия за инвестицията ви. Това видео има за цел да направи по-кратко и по-полезно вашето проучване и да ви насочи към модела, който ще е най-благоприятното решение за вас, вашето семейство, вашите нужди и вашите амбиции. Докато консултирам хората, на които препоръчвам ионизаторите, обичайно се обръщам към това, което компанията дава като данни. И по тази причина ще отворя за вас екрана с сайта на enagic.eu.com. Това е представителството на японската компания Enagic за Европа. Полезно е да поръчваме своите машини от континента, на който ще ги ползваме. Затова, нека разгледаме някои технически характеристики и лично от моя опит ще ви обърна внимание на критерии, които са се оказали важни за взимане на решение за покупка от моите приятели, познати и нови познати, които съм срещала. Тези критерии се надявам да бъдат и вашите критерии за вземане на решение. Да започваме. Първото, което искам да ви покажа и да обърна внимание е, че Enagic ионизаторите за канген вода са само тези, които виждате на екрана. Ако някой ви показва, предлага, агитира за друг вид ионизатор, който се монтира по различен начин, изглежда по различен начин и на него няма знака на Enagic, това означава, че ионизатора не е за канген вода, а канген е патентована технология за обозначаване на алкалната, преструктурирана, ионизирана, богата на водород и ам, какво още? Три свойства. Антиоксидантна вода, която се произвежда от ионизаторите на Enagic. Запомнете тези модели и страницата enagic.eu.com, когато става дума за канген вода. Първия модел е K8, предишен SD501 Platinum, Levellook SD501 най-популярният Enagic модел и Levellook JR4, който излезе 2020 година. За душа няма да говорим в момента, спираме се само върху ионизаторите. Ще ви покажа критерии, по които да изберете този, който е най-добре за вас. Нека разгледаме първия. К8. Не избирайте този уред, ако не искате последния модел, ако не искате най-мощния ионизатор и ако не искате да се съобразявате с цената. К8 на цвят, това е първия критерий, е бял. Стои добре във всеки интериор и в комплекта му за свързване има аксесуари с бял и хромиран дизайн, така че да пасне най-красиво към вашия смесител. Както при всички модели, тук акцента е японско качество и предимството е подробно меню, вградено в апарата и достъпно чрез тъчскрин. Това е модерната версия. Представете си телефон с копчета и телефон с тъчскрин като смарт телефона. Имате подробно меню, което ви опътва от самата машина и не е нужно да ползвате задължително опътване от ваш консултант или хартияния носител, който идва към комплекта. Размерите на този апарат са сходни с размерите на другите апарати, но все пак той е малко по-голям.
279 на 345 на 147 мм и може да прецените къде точно ще пасне във вашата кухня. Дали да го поставите отляво на чешмата. Ето този маркуч може да се завърти така, че да влиза водата в легенчето на мивката, или да го поставите от дясната страна на чешмата, както е от дома, при мен, и да завъртите този маркуч наляво, така че водата да се обслужва тук в мивката. Този модел, както и всички останали, са преносими, включително в самолет. Имам лична история с него и гарантирам, че може да го пренасяте след като махнете филтъра и го подсушите добре. За цвета пропуснах да кажа, че от личния ми опит вече 7 години може да разчитате, че този корпус няма да промени цвета си към жълто и ще остане бял. Монтажа на К8. Както и за всички уреди, препоръчително е той да бъде монтиран отгоре, на плота, а не под мивката. Това е свързано с удобството да ползвате всички видове вода през целия ден, без да се навеждате, да отваряте шкафчето, да избирате, да затваряте отново вратичката, да нямате достъп, да не губите време и също така да не ви напомня какво богатство имате на плота си и да го ползвате за всичките над 55 приложения, които съм описала в друг файл и може да ме попитате за тях. Монтаж на плота важи за K8 и всички останали модели. Освен това, гаранцията на уреда пада пред производителя, ако монтирате под плота, така че не е желателно, освен ако не е твърде наложително. Тръбичките, които ще ползвате за да свържете под плота, също няма да са директно от производителя. Връщането на кисела вода към апарата, когато е под плота, също е възможен недостатък, така че въздържайте се от монтаж под плота. Препоръчително е да спазвате инструкцията за монтаж отгоре на видимо място, удобно за вас отляво или дясно на чешмата. Супер предимство на нашите ионизатори на Enagic е, че те се монтират без техник. Вие сами може да свържете смесителя с аксесуарите, които са към комплекта, и веднага да пуснете своя ионизатор в действие. Необходима ви е близост до чешма с питейна вода. Обръщам внимание, питейна, годна за пиене вода, ако не я изследвайте, и също така да имате близост до електрически контакт. Електродите на този апарат са 8 на брой. Те са от масивен титан и платина, най-големите възможни платки или електроди, които може да получите на пазара, което гарантира на първо място медицинския стандарт на платината и на титана, както и големината и плътността на платките без перфорация, означава, че вие получавате максимално наситен водород в прясно налятата чаша вода, която искате да изпиете. Тази вода, която искате да дадете и на детето си. Тази вода, която ще давате на свои близки, за да тестват и харесат уреда, или ще давате на своите родители, които временно нямат достъп до такъв апарат, но предстои, може би, да ползват. Стабилната електролиза на избраното pH също се определя от това, че платките са масивни, плътни без перфорация, че са от титан и платина, които имат отлична електропроводимост и не отдават метал във водата. Най-големите платки за ионизиране ви дават и изключително наситен водород. 8 платки в този модел ви дават водород, който може да ползвате в рамките на 2 дни в затворен съд, в тъмно помещение или в хладилника, съхраняване на този съд, в който наливате. Най-много водород в свежата вода, която наливате, и най-много водород, определящи отрицателния заряд на водата или антиоксидантното свойство на водата, която пренасяте докато пътувате през уикенда, отивате на вилата, давате на свои близки, за да тестват. Това са основни предимства на К8, свързани с електродите или платките, както ще чуете от някои. На колко езика говори този уред? На 10 езика. Това е меню с градени функции и може да изберете на кой език да ви дава инструкциите.
Защо е удобно? Ами защото където и да живеете по света, този уред е отличен избор. С какъвто и ток да се захранва уреда, той е приспособен да бъде ваш пръв приятел. Този уред е благоприятен да го препоръчате на свои близки, роднини и приятели, които живеят където и да е по света. Захранването, както казах, е за цял свят и нещо много характерно за този модел. Той има вградена противотокова защита. Докато другите модели трябва да ги изключвате от копчето Power, то този модел заспива сам, когато не го използвате. По този начин пести енергия и също така има оборудване за противотокова защита. Какъв е филтъра? Той е еднакъв за всички модели. В K8 е този, който виждате в сайта и е еднакъв както за другите. За кого е най-подходящ този модел? Подходящ е за най-взискателните ползватели към качество, за семейства от 3 и повече човека. Изключително адекватен модел за офиси, салони и заведения. И не на последно място, решите ли да бъдете партньор на Enagic, това е модела, който си струва да изберете. Ще показвате най-модерния, най-мощния, най-лесния за обслужване, с най-услужливото меню за съвременния потребител, свързал това да ползва електрониката чрез инструкции и удобно меню. Преминавам към SD501 Platinum. Не използвайте този уред, ако цената не е фактор. Ако цената е фактор, насочете се към него и имайте предвид още негови характеристики, които си струва да разгледате преди да го изберете. Цвят и дизайн. Това е модела, който свързваме с модерните кухни. Често те са в сиво или хромирано и компанията е измислила, създала модел, който да хармонизира на такъв тип интериори. Тези от вас, които избират този модел, определено са насочени към технодизайн и преобладаващо сиви детайли в интериора. Имайте предвид, че връзката, която е за батерията или смесителя, в този комплект е само бяла връзка. Допълнително може да поръчате хромиран редуктор, се нарича, или свързващ детайл към смесителя. Но това е допълнително. Уреда се драска лесно. Имайте предвид, ако сте много чувствителни на тема хигиена и как изглеждат нещата, че корпусът е красив, но и се драска лесно. Акцентът, разбира се, е японско качество и известна доза дизайн за вашия преносим апарат Enagic. Размерите са сходни на K8, 264 на 338 на 171 и може предварително да ги прецените преди да поръчате. Всички предимства и характеристики за монтаж важат както при K8, нямате нужда от техник и може да разчитате на това да го направите сам. Има всички необходими аксесуари към комплекта. Платките. Тук са 7 и определят трайност на наситения водород или отрицателния заряд на водата, антиоксидантното свойство на водата до 24 часа, по-малко отколкото при К8, разбира се в затворен съд и на тъмно. Подходящ е за даване на вода. Менюто, на което може да разчитате, е на 5 езика. Говори и изписва инструкциите. Може да ползвате и хартиената книжка с инструкции, както и видеа в сайта. Захранването е локално, там където се поръчва. Този модел не е подходящ за цял свят и е добре да го поръчате там, където живеете. Към Европа за европейско ползване, към Щатите за ползване в Съединените американски щати и така. Специфичното за този модел е, че е препоръчително, когато излизате на работа или вечер си лягате, да изключвате от бутона Power. Така уредът ще пести ток и също така ще бъде защитен от токов удар. Филтъра еднакъв за всички модели. Тук ползваме този, който ще видите в сайта. За кого е Platinum?
Това е модел за потребители с изисквания към дизайна, за семейства от 3 и повече човека и за по-малки офиси. Преминаваме към модел SD501. Класиката. Не поръчвайте друг модел, освен ако не търсите най-добро съотношение цена-качество. Това е един цветен модел. Ще имате настроение, ще разпознавате лесно точно кой вид вода да изберете. То е за непретенциозни ползватели, които държат на дизайна, но не са толкова взискателни, колкото към, да кажем, SD501 Platinum. Имате отлично съотношение цена-качество. 7 платки, които ви дават възможност да давате вода, да ползвате 5 вида вода и да не заплащате допълнителна цена за софтуер, дизайн и модерни бутончета. Размера е като на SD501 Platinum, също преносим модел. Монтажа е като при всички други уреди, без нужда от техник. 7-те платки дават отлична вода, подходяща за даване и ежедневно ползване. Този модел изписва на екрана и говори само на английски език. Може да четете инструкциите от приложената книжка към комплекта и от видеа в сайта. Изключва се ръчно, както казахме, и това дава спестяване на ток и защита. Филтъра е еднакъв за всички модели. Това е модел подходящ за потребители без особени изисквания за дизайна, но търсещи оптимално съотношение цена-качество. Обслужва прекрасно семейство от 3 и повече човека и е подходящ за малки офиси. И последния модел, който произвежда Enagic, е нашия енергоспестяващ модел JR4 с 4 платки, на който може да разчитате, че ще пасва добре на интериор в синьо-бяло, на морето, или пък на вилата, или просто във вашето основно жилище, където живеете, забележете, 2 човека и не повече. Той не е толкова мощен, но може да си налеете вода и да разчитате, че целият ден от 12 часа тя ще бъде антиоксидантна. Разбира се, алкална и преструктурирана също. Съотношението цена-качество по-скоро пасва на хора, които са скептични все още да инвестират в технология за вода, която е с тези 3 уникални качества, които още не познават въздействието на водорода, на преструктурираната вода, но са склонни да променят водата си, за да променят и своето благосъстояние. Този модел е като SD501 по размер. Може да разчитате на това да го пренасяте навсякъде, да имате лесен монтаж, както при всички други модели. Водата от него е предимство да се ползва предимно за директна консумация. Не толкова за даване на съседи и приятели, не толкова за пренасяне, когато отивате някъде, защото ще трае само около 12 часа антиоксидантното свойство. Платките са еднакви като на другите модели, но само 4. И понеже са само 4, определят това, че са енергоспестяващ модел. На дисплея ще се изписва на английски каквото върви, като избор на вода 9,5 или неутрална, или вода, която е киселинна. Разбира се, ще ви се дава сигнал, но няма да говори с звук. Този модел не говори. Той е една тиха японка. Инструкциите може да намерите в приложената книжка и видеа в сайта, както и от консултанта, който ви препоръчва да се свържете с Enagic и гарантира за вашата покупка и последваща консултация как да я ползвате, разбира се. Този модел, също като SD501, е добре да го изключвате, когато излизате и когато заспивате вечер, за да гарантирате минимална консумация на енергия и защита от токов удар. Филтър е еднакъв като на всички модели. За кого е JR4? Това е бюджетен ионизатор, както казах вече, за по-скептични, за начинаещи, за тези, които искат втори ионизатор, някъде другаде, където ходят по-често, по-рядко, извинявайте, или искат да направят подарък. Прекрасен подарък за младоженци.
Това е модел за един-двама ползватели, но има всичките видове вода, които ще получите и от останалите модели. За подробности може да потърсите своя личен консултант, който ви свързва с компанията, или да се обърнете към сайта, който ви отворих. Пожелавам ви мъдър избор и променете водата, променете живота си. Това е нашата мисия и нашето лого. До нови срещи!